Показва среден пръст, сега на червеното, какво правим? Я слез. Как е готин? Чакай да дръпна ръчно. А в Търново ще е много интересно. Да бе, ама аз свърда. Но зато и бас ми вика, игри само първото по време. Май има едно по време и това. Една Лиля се разхожда на пътеката. О, котьо. Еми, кода ми такова е. Сега те да гледам. Ти гледам та, дрифтиш из града. Не бе, къде бе? Need for Speed е там към Брянска от кръговото. Може и да съм аз да. То вече неща да ги правиш без да искаш. Чай си направи на реклама. Я? Най-добрите. Ма ти знаеш какво работи бе, най-добрите? ЦПУ такова ти. Правите детайлчета. Най-добрите в тая област. Чупи май. Пречи ли ти тук, извиняй? Ще оправям чето, ето оправям. Добре? Ай, чуваме са. Влези и аз да тръгна. Ай. На парахода ми. Постоянно му въртя гумите там. Пускам го и те и подавам му. С тиксо и го пускам. Ето, ще стане джигит. Потенциален. Гора на парахода и само карбуратора, като се патне, знаеш. Това не на таците. Показва среден пръст, сега на червеното, какво правим? Я слез. Няма че светло зелено. Имало да става. Кой има там? Коти бе? Таралеш ли? Котин! А, коте. Коста и в чо? Там обикалям напред, назад. Горе на твой. Отидем до горни двойки. Какво правиш, бе, май? Нярд скапа. Майката ти, брат. Какво ще вземаш от там? Цигарки? Ти пушиш, бе, брат? Ами аз съм на лампа, брат, я още една и край. Ами ти ги гледам, че подават една цигара в движение, бе. Утре пак, да. С плакат. Мотористи в града повече не. С КПП-та. Да направим някакъв протест направо. Те Те ни направиха горе, да не Те нищо не направиха. Да, с тези лампи, грозна работа. Те губя баланса, ще са отъркали. Искат да пием по една промоция Jim Beam с количка за 5. Към да не мога да стигна до... Във вторник, бе, брат. Джим вика да пием. Аз утре бетон ще варя, бъркам. О, драж! Снимай му на това пътю! Добре, добре.
топ мотор на града. Имало да става. What?